Ремонтни дейности се извършват на крайбрежната алея в района на двореца в Балчик в рамките на проекта за защита на морския бряг от абразия и ерозия. Санирането на дамбата в Балчик се извършва в рамките на програма Регионално развитие. Дворецът и ботаническата градина в Балчик са едни от най-красивите кътчета по българското Черноморие. Това е бившата резиденция на румънската кралица Мария. Прекрасните градини в съчетание с изгледа към морето могат да подействат вдъхновяващо на всеки. Ботаническата градина и дворецът са включени в 100 национални туристически обекта. Вековните дървета, полските цветя, ручиите и птиците, дори заглъхналите стари воденици и пресъхналите камени чешми омагьосали първата дама на Румъния и тя пожелала след нейната смърт сърцето й да остане завинаги тук. Сред забележителностите в двореца са градината на Аллах, каменният барелев и олтар на Божията майка, английския двор, градината с кръстовидното водно огледало, мостът на въздишките, алеята на виното, алеята на вековете, висящите тераси, плачещата градина и много други. Ботаническата градина е подготвила за своите посетители много красота. Тук за 8-ми пореден път е представен парад на лалетата. Любителите им имат възможност да видят над 120 сорта от всички 15 класа лалета. Първото лале е цъфнало на 8 март. Най-масовият цъфтеж е през този месец, а последните лалета могат да се наблюдават през май. Вниманието на посетителите ще бъде привлечено през юни от розите. С настъпването на пролета, ботаническата градина се превръща в притегателно място на цветове, багри и аромати. Много често младоженците избират двореца за сключване на брак. Всяка бъдеща булка копнее да бъде принцеса на едно ослепително, красиво и елегантно, завинаги запомнящо се тържество. В двореца имате възможност да опитате и безплатно различни видове вино. Много туристи всяка година избират това кътче на природата по различни поводи. Ръченица на Петко Стайнов.